Казвам се Ирена и вече за четвърти сезон се връщам на летище Бургас като служител гише за регистрация на пътници и багажи. Допада ми тази работа, защото освен на работната среда, атмосферата, екипът е страхотен, колегиалността, всичко е на ниво винаги във всяка една ситуация. Харесвам ми в тази длъжност, че сме като визитна картичка на летището, тъй като ние сме първият човек, с който пътниците се запознават като стъпят тук. И със сигурност бих се връщала, до когато имам възможност. Казвам се Елена Колева и за 6-то поредно лято работя като служител регистрация на пътница и техните багажи. Работата ми много ми харесва, затова и продължавам да се връщам за 6-то поредно лято. Работата ми харесва, понеже е динамична, няма ден с ден еднакъв. Колектива също е супер сплотен. Казвам се Михаела Колева и работя за първа година като чекин агент. Работата изключително много ми харесва, тъй като всеки ден се срещам с много нови хора, различни. Мога да упражнявам по този начин и своите знания по чуждите езици, тъй като уча в езикова гимназия. Колектива също така е много сплотен и поради това работата ни върви винаги с лекота и организацията също е на доста високо ниво.